Пуснах ли видеото? Да, пуснах го. Защо постоянно се обиждаш, че си дебела? Ами, знаеш ко? Аз съм много странен човек. Аз знам, че не съм от уния, дето човек ги так бил да ги погледнеш. Ама не съм и слаба. И човек, как да се нарека средна? Аз съм средна. И смисъл, няма логика. Да. Човек, знаеш ли, че една моя приятелка, смисъл една момиче от моя клас, значи ми каза, че защото нали знаеш, че като говориш, си чуваш гласа по един начин, пък той всъщност е друг. И тя ми каза, че като направя така, си чувам всъщност истинския глас. Обаче не е вярно. Симона Русева. Това го правя вече откакто излязох от училище, да ти кажа честно, не виждам разлика. Така ли? Какъв беше въпросът, защо се обиждаш, че си дебел? Ами, защото съм такъв човек, дето не се харесва изобщо. Да. И човек като ми казва, че съм красива и аз като ми го мисля, да знам как да стане. Смисъл? Да не мога... Тъпо е да кажа, не, аз съм грозна. И те да кажат, не, ти си много красива. И аз да кажа, не, аз съм грозна. И то някаква такова стейва си просто комплименти. Как да стане? И такова. Пък аз не се харесвам. И който каквото и да ми казва, не може да им промени мнение, защото аз съм и над. И каквото кажа, значи той е вярното дори да греша, разбираш ли? Не знам дали можеш да ме разбереш. Така ли, видео стана вече минута и половина и аз не спирам да говоря. Защо?